тази приказка се говори за Великата война, която Рики Тики Тави води сам в банята на голямата вила край градчето Сегуоли. Дарзи, птицата шивач, му помагаше, а Чучундра, мускусният плъх, който никога не излиза в средата на стаята, а винаги пълзи край стените, му даваше съвети, обаче в истинските битки Рики Тики беше сам. Той беше Мунго, или още както казват мангуста. По козината и опашката си приличаше на малка котка, но главата му и навиците му бяха като на невестулка. Очите и крайчецът на неговия неуморим нос бяха розови. Той можеше да се почеше където поиска и когато поиска с всяко от своите крачета, задно или предно. Можеше да накара опашката си да настръхва така, че да заприлича на четка, с която чистят шишета. И докато се промъкваше из високата трева, бойния му вик къмтеше: «Рики-тики-тик, тики-тики-чък!» Веднъж едно лятно наводнение го отмъкна от дупката, където живееше с баща си и майка си, и го понесе надолу покрай пътната канавка. Той напразно риташе и кашляше, но накрая докопа някакво снопче трева и се държа за него, докато загуби съзнание. Когато се свести, лежеше целият окалян на слънце върху градинска пътека и едно момченце казваше: «Хей, вижте един умрял Мунго, хайде да си играем на погребение!» «Не», каза майка му, «вземи го и го избърши, може да не е съвсем умрял». Те го занесоха в къщата. Един голям мъж го хвана с палеца и показалица си и каза, че не е умрял, но е полуудавен, и го завиха с памук. От това му стана топло. Мунго отвори очи и кихна. «Сега», каза големия мъж, това беше един англичанин, който току-що се бе настанил във вилата, «не го плашете, да видим какво ще прави. Най-мъчното нещо на този свят е да изплашиш Мунго, понеже той от главата до петите е разяждан от любопитство. Девизът на всички мунгуси е: тичай да видиш какво става». А Рики Тики беше истински мунго. Той огледа памука, реши, че не струва за ядене, после обиколи масата, седна, оправи си козината, почеса се и скочи върху рамото на момченцето. «Не се бой, Теди», каза баща му. «По този начин той иска да се сприятели с теб». «Уф, гаделичка ме под брадичката», каза Теди. Рики Тики пъхна муцунката си между врата и яката на момчето, подуши му ухото, скочи на пода и взе да си трие носа. «Гледай го ти», каза майката на Теди, «и това било диво животно. Аз мисля, че е така дружелюбен, защото бяхме добри с него». «Всички мунгуси са такива», каза мъжът ти. «Ако Теди не го дърпа за опашката и не се опитва да го затвори в клетка, той цял ден ще тича из къщи. Да му дадем нещо за ядене». Дадоха му парченце сурово месо. Рики Тики много го хареса и щом го изяде, отиде на терасата, седна на слънце и разроши козината си, за да я потуши напълно. След това се почувства по-добре. В тази къща има толкова много неща за виждане, че биха стигнали за цялото ми семейство, докато е живо, каза си той. Целият ден обикаля къщата. Едва не се удави във ваните, бутна си носа в мастилницата на писалището и го изгори на пурата на големия мъж, защото се беше покатерил върху скута му, за да види как става самото писане. Вечерта дотича в детската стая на Теди да наблюдава паленето на газените лампи, а когато Теди си легна, Рики Тики също се качи на леглото. Но той беше неспокоен другар за през нощта, понеже при всеки шум скачаше, вслушваше се и искаше да види откъде иди. Накрая родителите на Теди влязоха да нагледат момчето си и Рики Тики ги посрещна буден върху възглавницата. «Това вече не ми хареса», каза майката. «Той може да охапе детето». «Няма да го охапе», отговори бащата. «Това малко животинче Теди е по-сигурен, отколкото ако го пазеше някой копой. Ами ако се вмъкне някоя змия в стаята?» Но майката на Теди не искаше и да чуе за такива страшни неща. Рано сутринта Рики Тики отиде за закуска на верандата върху рамото на Теди. Дадоха му банан и малко варено яйце, а той обикаляше по скутовете на всички,
защото беше един много възпитан мунго от много добро семейство и винаги се надяваше рано или късно да стане къщен мунго и да разполага с къщни стаи, из които да тича. Майката на Рики Тики, тя на времето беше живяла в къщата на генерала в Сеглоли, подробно му беше разказвала как трябва да се държи, ако някога влезе в досег с бели хора. После Рики Тики излезе в градината да види какво има там за гледане. Градината беше огромна, само едната и половина бе обработена и там имаше розови храсти, големи като беседки, липи, портокалови дървета, бамбук и висока трева. Рики Тики се облиза. Това е чудесно място за лов, каза си той, и при тази мисъл опашката му пак стана като четка за чистене на шишета. Той заскита насам натам из градината, като душеше то тук, то там, докато чу твърде жални гласове в транака. Бяха Дарзи, птицата шивач и неговата жена. Те си бяха направили красиво гнездо, съединили бяха две големи листа, отдолу бяха съшили краищата им с лико, а вътре бяха сложили памук и пух. Гнездото се люлееше насам-натам, защото двете птички седяха на края му и плачеха. Какво има? Попита Рики Тики. Много сме нещастни, каза Дарзи. Едно от нашите дечица вчера падна от гнездото и Нак го изяде. Рече Рики Тики. Това е твърде печално, но аз знаете, че не съм тукашен. Кой е Нак? Вместо отговор, Дарси и жена му бързо се скриха в гнездото, понеже от подножието на един храст в гъстата трева се разнесе тихо съскане. Ужасен, вледеняващ звук, който накара Рики Тики да отскочи цели 2 фута. Тогава инч след инч от тревата се издигна главата и разтворената качулка на Нак, голямата черна кобра. От езика до опашката Нак беше дълъг 5 фута. С 1/3 от тялото си той се вдигна над земята и леко се залюля насам-натам, пазейки равновесие, както глухарчето на пролет се люлее срещу вятъра. После втренчи в Рики Тики своя змийски поглед, който никога не променя изразите, каквото и да мисли змията. Кой е Нак ли? Каза той. Аз съм Нак. Великият бог Брама сложи своя белег на целия ни род, когато първата кобра разпери над спящия Брама качулката си, за да го пази от слънцето. Гледай и се страхувай. Той още повече разпери качулката си и Рики Тики видя отзад ясния белег, който приличаше на илика на телено копче. За миг Рики Тики се изплаши, но за един мунго е невъзможно да остане дълго изплашен. И макар до тогава да не беше виждал жива кобра, майка му често го бе хранила с убити кобри и той знаеше, че основен дълг в живота на всеки възрастен мунго е да се бие с змии и да ги яде. Нак също знаеше това и се страхуваше в дъното на своето студено сърце. Добре, каза Рики Тики и опашката му пак взе да се издува. С белег или без белег ти нямаш право да ядеш малки пиленца, паднали от гнездото. Нак се замисли и взе да наблюдава и най-малките движения в тревата зад Рики Тики. Той знаеше, че щом има мунго в градината, това рано или късно значи смърт за него и неговото семейство, но искаше да приспи вниманието на Рики Тики. Затова наведе леко глава и отмести страни. Нека поговорим по този въпрос, каза той. Ти ядеш яйца. Защо аз да не ям птиченца? За теб, пази се, пропя Дарви. Рики Тики усети, че е късно да се обръща. Скочи нагоре във въздуха толкова високо, колкото можеше, а под него се плъзна главата на Нагаина, злата жена на Нак. Докато Рики Тики говореше, тя бе пропълзяла зад него, за да го погуби, и той чу яростното изсъскане, когато нападението не успя. После падна почти върху гърба й и ако беше някой стар, опитен мунго, би съобразил, че сега е момента да й пригризе гръбнака с едно охапване. Обаче се страхуваше от ужасното шибване на опашката й. Затова пак я охапа,
но недостатъчно силно и веднага отскочи от размахнатата опашка, а Нагаина остана нахапана и яростна. Ах ти, по-дълдарзи, каза Наг и се стрелна колкото можеше по-високо към гнездото в Транака. Но Дарзи го беше построил така, че да бъде извън достъпа на змиите и то само се разклати насам натам. Рики-Тики почувства, че очите му се зачервяват и сгорещяват, а щом очите на Мунго се зачервят, това значи, че е ядосан. Той седна върху опашката и задните си крака, също като малко кенгуру. Огледа се и гневно заскърца с зъби, но Наг и Нагаина бяха изчезнали в тревата. Когато една змия не успее в нападението си, тя никога не казва нищо, нито пък дава да се разбере какво ще прави по-нататък. Рики-Тики се отказа да ги гони, понеже не беше сигурен, че може да се справи с две змии едновременно. Затова той дотича до чакалистата пътека край къщата и седна да си помисли. За него това беше твърде сериозен въпрос. При нападението на змия срещу скока на Мунго, победата е само въпрос на бързина и точно око. Рики-Тики знаеше, че е млад Мунго и затова мисълта, че е успял да изпегне удар от към гърба, му достави още по-голямо удоволствие. Това му вдъхна увереност и когато Теди дотича по пътеката, Рики-Тики беше готов за ласки. Но тъкмо Теди се навеждаше и нещо леко затрептя в праха. „Внимавайте!“ просъската на глас. „Аз съм смъртта!“ Беше Караид, малкото тъмно кафяво змийче, което по цвят се слива с прашната земя, а охапването му е не по-малко опасно от охапването на кобрата. И понеже е толкова малко, че никой не му обръща внимание, прави още по-големи пакости на хората. Очите на Рики-Тики пак почервеняха и той затанцува край Караид с ония особени люлеяния, които бе наследил от своя род. На вид те изглеждат смешни, но са добре уравновесени и при тях можеш да отскочиш под какъвто ъгъл искаш, а когато имаш работа с змии, това е голямо предимство. Рики-Тики не знаеше, че предприема борба, по-опасна от борбата с Наг, тъй като Караид е толкова малък и може да се обръща по-бързо. Ако Рики-Тики не го захапеше отзад за шията, сам щеше да бъде охапан в окото или по устата. Рики обаче не знаеше това. Очите му бяха съвсем зачервени и той се люлееше и гледаше как по-добре да сграбчи противника си. Караид се стрелна напред. Рики отскочи и понече да се втурне, но в това време злобната сива главичка мина на косъм от рамото му и той трябваше да прескочи змията, но главичката за малко да стигне петите му. Теди завика към къщата. Ей, елате да видите, нашия Мунго убива змия!“ Рики-Тики чу как майката на Теди изпищя. Баща му дотича с един бастун, но в това време Караид се беше стрелнал прекалено силно. Рики-Тики успя да скочи на гърба му, заби глава между предните си крачета, захапа гръбнака колкото можеше по-горе и се изтърколи настрани. Охапването парализира Караид и Рики-Тики пристъпи, за да го изяде откъм опашката, както беше обичаят на неговото семейство. Сети се обаче, че обилното ядене прави Мунго тромав и че за да поддържа силата и бързината си, не бива да затлъстява. Той отиде да си направи прашна баня под рициновите храсти, а бащата на Теди заудря мъртвия Караид. Кому е нужно това, помисли си Рики-Тики? Та нали аз вече уредих всичко. А после майката на Теди го вдигна от праха, прегърна го и се развика, че е спасил Теди от смърт. Бащата на Теди каза, че той бил самото провидение, а Теди гледаше само с големи оплашени очи. Рики-Тики се забавляваше от цялата тази врява, която естествено не можеше да разбере. По същия начин майката на Теди би могла да го милва и след една обикновена игра в праха. Рики беше изключително доволен от себе си. Същата вечер той се разхождаше между винените чаши на масата и можеше двойно и тройно да се натъпче с всякакви лакомства, но се сещаше за Наг и Нагаина. И макар че му бе приятно майката на Теди да го милва и глези и да седи върху рамото на Теди, очите му от време на време се зачервяваха
и той издаваше своя дълбок боен вик. Рики-тики-тик, тики-тики-чък.